Доброе утро от чудесния Виник. Много, много случваш се. Happening. Прогресивен Дубай. Новото ми шоу ще бъде за секс, любов и храна. Който искате да си го наредете, няма значение. Повече така секс, чики-чики. Много е важно. Много е важно да има секс. Още! Не е нужда да ходи толкова често на джим, ако предпочитате секс. This you? Аз съм ви казала, поне 200 оргазма на година. Are you sure about that? Нека да отключим връзката между секс, романтика, любов и храна. Чука, тя знаеш... Краставици! Много хора, като младите, си правят секс, че тук, секс, че там. Но секса сам по себе си е още по-важен и за психиката, и за физиката, особено след 40, 50, 60, 70, 80 години. Секса си го поддържа. Сега? Да. На тези горе-до, години? Горе-долу седмично, 2-3 пъти. Нека повдигнем малко не само духовната, но и физическата култура на България. Нека говорим за кулинарно здраве, сексуално здраве, физическо здраве и ментално здраве, защото те са много навързани. Секса е в главата. Цялото ти цяло да стане един голям банан, бананише. Междувременно, запомнете едно нещо. Хранете се наполовина. Ходете двойно. Смейте се тройно. Обичайте и се любете безкрайно. Чао, чао, чао.